Готово. Чакай! Направо за медиите. Това момент. Направо за медиите. Давай! От бикери. Покажи го на ни по едно. Ходиш на карате. Това от биците репортери. И го сгънаха. Иди къде излъска за бате. Ски. Това е майстор. Това е майстор, бате. Кой ще иде? Самуил. Аз. Кой ще иде? Аз така. Ще окача в бокс. Дай така. Дай лаксито. Не ще го направиш човека са право. Ценоразписа. Случай, че ми трябва. Макси 4,50. Чакай. Гюерджета. Това е гюерджета. Я, да видим. О, ще разпадне със сигурност. О, браво Самуиле. Ще разпадне със сигурност. Я отхапи. Браво. Чай, няма хубава светлина. Браво.